можете да изчакате няколко секунди, докато си оправим микрофон. Отново съм тук, здравейте! Ще има коледни награди с коледни духи явно. Тези коледни награди ще се състоят от мен. Това ще включва, когато коментирате, да напишете певеца на тази песен, на която ще напишете името на песента, която най-много ви харесва и певеца. Аз ще я намеря в YouTube и ако ми хареса, може би да сте един от... може би да сте този всъщност. Няма да сте един, а може да сте този, който ще получи наградите. Моят Skype, моят Facebook и две клипчета с мен, на която игра той пожелае. Или за описание, което той може да обяснява, а аз само да показвам. Това е окончателно. Давайте да коментарите песните. Ако обичате, пуснете едно лайкче, защото и едно сабскрайбче, защото ви трябват. Благодаря за всички гледащи клипа и останали до края. Аз го ценя, защото съм още нов в това. Довиждане от мен, Skywall Ценски.